Тюлев компилира източени от него данни от частни фирми и държавни институции и създава търсачка. Получете достъп до непрекъснато нарастваща колекция от ексклузивни данни. Плащаш между 8 евро на час и 2200 на месец. Получаваш поле, в което въвеждаш само една от изброените информации за търсеното лице. И вуала! Получаваш готова смляна информация какво има, къде живее, профили, телефони и още и още. Самият факт, че свободно съществува такава търсачка, която дори не е в тъмната мрежа, е просто безумие. Толкова брутално, че изобщо съществува такова нещо. Какво представлява търсачката на Магаданс? Значи търсачката е разработена по американски модел, по вътрешните системи на ФБР, оттам е копиран модел. Търсачката са събрани множество от хакнатите датабази и е отворена възможността да търсиш. В търсачката мога да намериш почти всеки един български гражданин, къде живее, парола, имейл, ЕГН, име, адрес, IP, номер на рама, регистрационен номер, има вилайзър на колата, има ли аларма, колко дубликати ключове има. Питаш, ще кажа. Може да приемем търсачката ти като една компилация от базата данни на фирми и институции, които не са си платили. Ти обединяваш. Ако аз съм крадец на коли, мога да влезна, да си избера автомобил, да видя с каква защита да разполага този автомобил, да отида и да го взема. Защото той ще бъде и на адреса, на който е регистриран. Кола за 200 000 отивам, срещу $700 аз получавам информацията. Апропо, едно време силовите групировки имаха такъв отдел, хора, които даваха такава информация и съответно групировките взимаха 30% от стойността на коли. В момента това нещо го има някъде срещу дребни пари, защото за работещия човек, който бачка някъде на заплата, там 1000 лева, 1500 лева са много, но за човека, който ще отиде да вземе возилото, е нищо. Номера на талон също го има в търсачката, така че от тия данни да ти връща търсачката, преди да откраднеш колата, може като пел човек да си направиш талон. Документите, точно така. Така че аз давам иновация дори и за автоджамбазите. Аз съм сигурен, че и ГДБОП и дансаджиите са сигнализирани за това и отдавна знаят. И следващия въпрос е защо държавата бездейства, а не е затворила тези компании. Чакайте. А знаете ли кое е по-интересно? Аз имам държавни служители от двете агенции, които казахте, които си плащат за достъп. Те работят с това нещо. Това е толкова брутално. Искаш да кажеш, агенти на ДАНС си плащат на твоята търсачка, да я ползват вместо по стандартния ред да търсят нещо за някой. Да, тук влизаш като пел човек, търсиш, не трябва да подписваш някакви заявления и така нататък. Тук за един час влизаш, питаш какво ти трябва и айде баста. Следващия. Не ти трябва разрешение от съдия, не ти трябва заведено дело. Хем се борят срещу теб, хем те издирват, хем ти плащат и си ползват сайта. Да. Ева си майката. Нали? Добре, защо в другите държави няма такъв? Нали? Поправиме, ако грешат, ние сме новатори тук. Няма в другите държави Магаданс еквивалент. Нали? Само има, напротив, има. ФБР имат такава система. ФБР е агенция. Ти си хакер. Аз съм държавна агент. Той беше държава. Според теб след този клип, след като институциите най-малкото видят срама от това, че такова нещо има публично, защото сайтът ти е публичен, но не е известен. След като стане известен, ще ти го свалят ли? Не мисля. Виж, аз съм подготвил 50 домейна, така че няма проблем. Да свалят всеки ден. Аз имам ресурса, всеки ден ще купувам нови сервери. Да видим какво има повече ресурси. Те пробвали ли са просто да ти платят една добра заплата или да станеш част от системата, защото ти си антисистемен играч? Не стават. За такъв човек не става със заплата. Защо? Заплата е неуважителна за мен. За абонатите в Patreon, благодарение на които този